Твърди се, че при всеки мъж тестостеронът започва да пада равномерно след определена възраст. Но дали наистина е така? Сети се за свой познат, който е като пенсионер, а няма и 50 години, след което помисли за такъв, който е на същата възраст, а като че ли има безкрайна енергия. Но на какво се дължи това, ако са на една и съща възраст? Освен ако не е недоспиване, разликата почти сигурно е в нивата на тестостерона, но вероятно не е в резултат на възрастта, а на нещо малко по-различно. Доказано е, че между 30 и 40 годишна възраст тестостерона почва да намалява с 1 до 2% годишно. Но дали е възможно този процес да се отложи във времето или дори да се намали загубата значително? Защото след само 10 години от началото му ще си загубил между 10 и 20% от тестостерона си, което несъмнено ще има ефект не само върху либидото, но върху енергията и мотивацията ти като цяло. Защото въпреки, че тестостеронът по дефиниция е полов хормон, той отговаря за много повече от сексуалната функция и от него зависи колко воля и жизненост ще имаш. Затова въпреки, че не можеш да спреш процеса напълно, можеш да го забавиш значително много или дори да увеличиш натуралното си количество тестостерон, а това ще направи загубата от възрастта на практика незабележима. Но можеш да обърнеш процеса веднага. Започни да клякаш. Краката са най-голямата мускулна група и натоварването им е най-прекият път към хормонален пик. Опитай с само 100 клека на ден. Това е директен сигнал към тялото да започне производство на момента. Но за да не става това видео прекалено дълго, ще направим отделно такова, в което ще ти кажа няколко ефективни метода, с които натурално да повишиш нивата си на тестостерон. Последвай ни, за да не го пропуснеш, и напиши тест в коментарите и ще ти го изпратим лично, за да е сигурно, че ще го видиш.